отклонение от нормата за качеството на питейна вода в две села в община Дупница. Полицаи арестуваха с канабис 26-годишен мъж в село Ресилово. Подменят счупените плочки в района на фонтаните в Дупница. На 16 май, добър вечер, вие сте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Полицаи арестуваха с канабис 26-годишен мъж в село Ресилово, община Сапарева баня. Наказанието, което го застрашава, е до 8 години лишаване от свобода. Служители на полицията в Дупница са арестували 26-годишен мъж за притежание на наркотични вещества. Това е станало при полицейска операция срещу притежанието и разпространението на дрога. Процесуално следствените действия са извършени в къща в село Ресилово, община Сапарева баня. В имота служителите на реда открили пакет с суха листна маса, която при направения полеви наркотест е реагирала на канабис. Срещу младия мъж е образувано досъдебно производство, в хода на което предстои да се изясни по какъв начин се е здобил с него. За престъпването на закона е арестуван от служителите на полицията за срок от 24 часа. Задържаният е известен на криминалистите с интереса си към наркотичните вещества. За притежанието на наркотици закона предвижда лишаване от свобода от 2 до 8 години, както и парична глоба, която може да достигне до 20 000 лева. За случая уведомена и прокуратурата в Дупница. Окръжен съд Пловдив изправя на подсъдимата скамейка двама дупничани за притежание и разпространение на наркотични вещества. Единият е студент, а другия собственик на автосервис. По делото като съучастник е привлечен още един студент от Пловдив. Полицаи от Дупница и Пловдив са иззели от тримата над 3 кг канабис за около 20 000 лева. Криминалното деяние е регистрирано през месец февруари тази година. И към следващата тема. Кражба на лек автомобил разследват служителите на полицията в Дупница. След извършеното криминално деяние, автомобилът е обявен за национално издирване. По случая е образувано досъдебно производство. Неизвестни на полицията са откраднали лек автомобил Ауди през изминалото денонощие. Превозното средство е било паркирано пред вила в Дупничкото село Крайници, където е извършено криминалното деяние. След сигнала в полицията, криминалисти са извършили проверка на място, като се проверяват и камерите за видеонаблюдение. След сигнала за криминалното деяние, откраднатото Ауди е обявено за национално издирване. Образувано е досъдебно производство срещу неизвестен извършител. От началото на годината това е трети случай на кражба на моторно превозно средство на територията на РПУ Дупница. През месец февруари бе откраднат товарен автомобил в Яхиново, както и три кросови мотора. Предположенията са, че кражбата е дело на гастрольори, които търгуват на черния пазар с части от крадени автомобили. Статистиката показа, че през изминалата година в Дупница бяха откраднати около 10 моторни превозни средства. От тях близо една четвърт бяха намерени изоставени край града. Най-много се крадат автомобилите от марките BMW, Audi и Volkswagen. Близо 340 нарушения са установили пътните полицаи в рамките на глобалната седмица за пътна безопасност. Най-голям дял вземат нарушенията за превишена скорост, показва статистиката на службите на КАТ Пътна полиция. 337 нарушения са установили пътните полицаи по пътищата в Кюстендилска област в рамките на глобалната седмица за пътна безопасност от 8 до 14 май. Най-много са нарушенията управление с превишена скорост. 201 са издадените електронни фишове на водачи, които са заснети с превишена скорост от мобилните и стационарните камери по пътищата на територията на Кюстендилска област. Най-голям дял заемат превишенията на скоростта в диапазона от 21 до 30 км в час. Глобата за това нарушение е 100 лева и отнемане на две контролни точки от талона към свидетелството за право на управление. По време на засиления контрол по пътищата 7 са били водачите на моторни превозни средства, управлявали след употреба на алкохол, 13 са били неправоспособните водачи, 12 са санкционираните за неползването на обезопасителни колани, един шофьор е управлявал след употреба на наркотични вещества и 6 без винетен стикер. 2 са наложените административни наказания за технически неизправни моторни превозни средства. Един водач е установен без включена застраховка гражданска отговорност, като са регистрирани още 65 други нарушения за неправилно спиране, паркиране, неправилно изпреварване, отнемане на предимство и преминаване на червен сигнал на светофар. Униформените служители са съставили 113 акта за установени административни нарушения и 25 фиша, показва статистиката на службите на КАТ Пътна полиция.
и към останалите теми в емисията. Подмяна на счупени плочки и възстановяване на пропадания в района на фонтаните в Дупница предприе местната администрация. Подмяната ще бъде извършена със средства от бюджета на общината. Площадът беше ремонтиран по проект за зелена градска среда. Всички компрометирани участъци в централната градска част на Дупница ще бъдат отстранени и възстановени във вид, който няма да представлява опасност за преминаващите по площад Свобода. Би трябвало да бъдат отстранени и пропаданията, които съществуват в централната част, а такива има предимно около дъждопреливните шахти. Не липсват и счупени плочки и извадени павета, които трябва да бъдат сменени. Обновения площад и района до спортната зала бяха открити официално преди 5 години, през ноември 2012 година от Бойко Борисов, който и тогава беше премиер на страната. Ремонта на централната градска част струваше над 3 милиона лева. Предстои да бъде озеленен и района пред бившите хали, които на теория трябваше да са зелена част, но на практика се използват за пешеходна зона. Разходите по възстановяване на участъците ще са за сметка на община Дупница. В две населени места в община Дупница са установени отклонения от нормата за качеството на питейната вода. Това обаче не представлява опасност за здравето на хората, обясниха от регионалната здравна инспекция в Кюстендил. Отклонения от нормалните стойности на водата са установени в село Баланово, където над два пъти над нормата е показателя сулфат. Границата е до 250, резултата от изпитването е 950. Има и наличие на калци също над нормата. От РЗИ Кюстени обясниха, че няма пряко опасност за здравето на хората. Показателите са такива от близо година и жителите на селото са предупредени. Препоръчено им е да ограничат ползването на водата за питейни нужди, като това важи най-вече за малките деца. Там е необходимо да се търси алтернативен водоизточник, какъвто за момента не е осигурен. От ВИК Дупница обясниха, че се прави почистване на каптажа, но водата е такава въпреки това. За състоянието на водата са информирани институциите, които имат отношение към качеството й. В село Дяково също има отклонение от нормата по показател Еколи и колиформи. След извършен анализ на взета повторна проба от пункт Дяково установено, че водата съответства на микробиологичните показатели Ешерехия коли и колиформи, с което е констатирано, че издаденото предписание до ВИК Дупница за възстановяване качеството на водата е изпълнено в указания срок. За месец април са извършени изследвания на водата в 23 населени места в област Кюстендил. За този период са регистрирани 47 случая на ентероколит, 14 на ротавирусен гастроентерит, 2 на колиентерит и 1 случай на салмонелоза. Изграждането на подпорни стени в един от опасните участъци в коритото на река Бистрица ще започне това лято. Общо 63 метра подпорни стени ще бъдат изградени в участъците преди мостовете на улиците Антон Величков и 3-ти гвардейски полк. Множеството жалби и оплаквания от живущите в района под бившия хлебозавод в центъра на Дупница са свързани с искане за укрепване на коритото заради наводненията и опасностите от свличане, особено когато реката става пълноводна. Проверка установила, че претенциите на хората са основателни, съобщих от прес-центъра на администрацията. Община Дупница кандидатства за финансиране по така нареченото трансгранично сътрудничество съвместно с сръбския град Гаджинхан и спечели финансиране на стойност 215 000 евро. Общо 63 метра подпорни стени ще бъдат изградени в участъци преди мостовете на улиците Антон Величков и 3-ти гвардейски полк. Изкуствената стена за катерене в туристическо дружество Рилски езера в Дупница вече е готова. Набират се желаещи да се възползват от съоръжението. Другото намерение на туристическото дружество е организиране на лагери на хижа Самоковището над село Бистрица. Изкуствената стена за скално катерене на туристическото дружество в Дупница вече е монтирана и очаква първите желаещи, които искат да се отдадат на вертикалния спорт. Съоръжението ще позволи на деца и младежи да се докоснат лесно и безопасно до катеренето. Идеята е да привлечем повече младежи в тази дейност. По принцип, всеки желаещ може да дойде и да се катери, като е осигурен инструктор. Проблема в момента е малко с материалната част, защото това е сравнително скъп спорт. Трябва екипировка необходимата. Идеята ни е също да се популяризира и сред училищата да набереме групи от деца, които стига да има желаещи да могат редовно да провеждат тая дейност. Инструктажа ще бъде поверен на планинските спасители от Дупница. По време на заниманията ще има инструктор, който да помага и напътства в първите стъпки при катеренето, както и да следи за безопасността. Задължително преди всяко занятие се извършва
инструктаж за безопасност и всеки родител подписва декларация, че е съгласен детето му да участва. В една група по колко дечица могат да провеждат тези занимания? В зависимост от възрастта, но около 5-6 деца спокойно могат да работят, защото направена е така стената, че могат два лъча да се катерят, две деца едновременно, които се осигуряват от двама човека допълнително. Като стигнат до някъде, те са изморени, сменят се децата и така е постоянно. Още едно намерение на туристическо дружество Рилски езера е на път да се осъществи съвместно с община Дупница. Лагер на хижа Самоковището на село Бистрица, в който могат да участват както деца, така и техните родители. Искаме да направим и планински лагер на Самоковището съвместно с община Дупница, в която могат да участват и родителите, и децата. Идеята е петък вечерта да се тръгва. Има изготвена програма, тя ще се разпространи и се прибират в неделя с основните занятия, които са необходими за планината. Безопасност в планината, бивакуване, подготовка на походи и на излизания в планината. В обща сметка е занятие за планината. Идеята е този лагер да се провежда всяка събота и неделя в зависимост от желаещите. Нощувките в хижата ще бъдат безплатни, а по първоначален план първия лагер ще бъде следващия месец. Над 100 декара нови гори са залесени на територията на Държавно горско стопанство Дупница през тази пролет, информираха от Югозападното държавно предприятие. С приоритет бяха залесяванията в райони за възстановяване на унищожени от различни фактори горски територии. Югозападно държавно предприятие приключи кампанията по пролетно залесяване. На територията на Държавно горско стопанство Дупница бяха залесени малко над 100 декара, като с предимство бяха местата за възстановяването на терени, пострадали от пожари, болести и вредители, както и невъзобновени по естествен начин през последните 3 години горски територии. Използвани са приоритетно местни широколистни видове, зимен дъб, цер, благун, червен дъб, космат дъб, както и топола акация и обикновен кестен и явор. Над 50 декара са създадените нови гори с доброволчески труд в съвместните инициативи, в които предприятието осигурява подходящи терени в Фиданки. Близо 2800 декара са създадените нови насаждения в областите Благоевград, Кюстендил, Перник и Софийска. На есен се предвижда да бъдат залесени още 700 декара с топола и дъб. Общо 20 декара нови гори в районите на Елин Пелин, Дупница и София са засадени с финансовата подкрепа на частни компании, като на територията на Югозападно държавно предприятие през пролетната кампания по залесяване са използвани повече от 1 милион и 50 хиляди фиданки. Над 100 социално слаби лица от Дупница не са си получили помощите под формата на храни. Пакетите, които не са потърсени или получени, ще се пренасочат към институции, които се определят от управляващия орган на програмата. 150 социално слаби от Дупница не са получили хранителните си помощи от Българския червен кръст. Това съобщиха от Общинската администрация, тъй като отново Общината бе поела ангажимента по организацията на кампанията. Получатели на помощите са лица с установени 90 на 100 трайни увреждания и лица получили месечни помощи за отглеждане на дете с трайно увреждане. Общо 348 жители на Община Дупница, 270 само за територията на града имаха право на помощи под формата на храни по оперативната програма за храни или основно материално подпомагане по Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица. Крайният срок на кампанията по раздаването е 19 май. Към момента само 120 правоимащи са потърсили полагащите им се помощи. Жителите, включени в списъците по селата в общината, които бяха общо 78, са ги получили без изключение, но не така е в града. Работното време на временния пункт в бившия учителски институт е от 9.30 до 14.30 до края на тази седмица. Завършваме с култура. Две изложби ще бъдат открити на 19 май – откриването на майските празници на културата в Дупница. Едната ще представи скулптури и живопис в изложбена зала Околийска къща, а другата – заглавена градски пейзажи и ще бъде открита в изложбена зала Джамията.
40-то издание на майските празници на културата в Дупница предстои само след няколко дни. В програмата за деня на откриването им на 19 май са предвидени две изложби. Едната в изложбена зала Околийска къща от 12 часа, а другата в изложбена зала Джамията от 17.30. Авторите и на двете експозиции са приятели на Дупница и изкуството. Участвали в общите и традиционни изложби, които галерия Околийска къща организира. Това са две отдавна планирани изложби. Тази, която ще бъде в Околийската къща от 12 часа, е на семейство Мирчеви, професор Емил Мирчев, доцент Ралица Мирчева и брат и главен асистент и изкуствовед Момчил Мирчев. Двамата мъже ще се представят със скулптури, те са скулптури. А Ралица Мирчева ще видим като живописец и то много фин и изящен, което е изненада за мен. Това беше планирано от много отдавна, от 2016 година. Идеята беше само на Ралица Мирчева да бъде изложбата, но в последствие те решиха и тримата, което е огромна радост за мен, защото такива имена от такава величина са рядкост и събитие за всяка галерия. Семейство Мирчеви са носители на множество награди за изкуство, а техни творби са излагани в редица държави. Другата изложба, която ще бъде открита в петък, е живопис на дупничанина, известен с прозвището Дон Кези. Първа самостоятелна на Георги Кацарски, наш съгражданин. Той отдавна рисува. Дон Кези му е прозвището и предполагам, че повечето хора така като Дон Кези го познават. Той ще представи градски пейзажи. Това също е планирана отдавна изложба. Градски пейзажи в смисъл такива емблематични сгради за Дупница. Като Часовникова кула, Общината, Младежки дом, Околийска къща, Джамия и така нататък. И двете изложби са част от културния календар на майските празници, организирани от Община Дупница. В края на емисията вижте какво ще бъде времето следващите няколко дни от прогнозата на синоптиците. В сряда над Западна България ще се развива мощна купесто-дъждовна облачност и на места ще има валежи от дъжд, придружени от гръмотевици. Ще дух умерен до силен вятър от северо-исток. Минималните температури ще са между 9 и 14 градуса, максималните между 18 и 23. В четвъртък валежите ще намалеят и облачността ще се разкъса до слънчево време. Ще продължи да духа слаб до умерен вятър от северо-исток. Максималните температури ще бъдат между 17 и 22 градуса. В петък и в събота ще има разкъсана облачност и на места ще има краткотрайни валежи от дъжд. Вие бяхте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Новините можете да следите и в интернет на адрес tvzapad.csw.bg. От дежурният екип, спокойна вечер!